А, To. A gleda gole su kraja. да. Тук целия вагон. Целият, той иска него да... Целия вагон иска. И края иска да хване. То мога го повлече, ще отива, че. Айде, всичко е фанато. Наши ще го обърне. Ще я пипам тук, ване. Обаче няма да му е постановка. Малко